Правилната реакция при природни бедствия спасява човешки животи. Държавата залага на обучението и до 2017 година България ще разполага 6 центъра, където ще можем да получим най-важните уроци за оцеляване. Базите ще са в Бургас, Пазарджик, Враца, Шумен, Габрово и София. Кръсти, колите всичките тръгнаха. Да. Водата изпуснаха отгоре. Съобщи на 112 къде се намираш, изкачи се на високо и вземи със себе си най-необходимото. Звучи логично и лесно. В момент на паника обаче страхът убива логиката, а мозъкът блокира. Оплахата е голяма, стресът е голям, не знаеш какво да правиш. Това чувство обсебва всеки в онези фатални първи минути на бедствието. И идва въпросът какво да правя. Първо трябва да се вземи документите, защото не стои, се сблъсках ми. Фатална грешка. Когато животът ти виси на косъм, тези няколко минути в търсене на нотариални актове и паспорти ще са достатъчни водната стихия да те отнесе. В опасната ситуация Милка взима по-разумно решение. Спряхме тока да не стане нещо лошо. На 19 юни миналото лято град Килифарево се оказа в плен на водата. Щетите в община Велико Търново бяха оценени на 40 милиона лева. Потънаха 170 къщи. За Милка и Пепа водният ад е история. Двете жени са живи и здрави, но дали ще е така при следващия опасен каприз на природата? Независимо дали ще се повтори ужасът от 2014, правилната реакция на хората при бедствие става приоритет на МВР. За 6 центъра у нас са предвидени 40 милиона лева по оперативна програма Околна среда. Всяка база ще разполага с по 4 учебни кабинета и полигон. На този полигон ще се осъществяват практическите обучения. В кабинетите ще се провежда теоретичната подготовка. В проекта ще се включат близо 700 опитни спасители от системата на МВР, които ще споделят своя опит с хората, които имат нужда от него. На особено внимание ще се радват най-малките. Те реално погледнато са хората, които в най-голяма степен и ще популяризират резултатите. Възрастните също ще научат някои важни уроци. Така, когато водата нахлуе в къщи, Пепа няма да търси своите документи, а ще направи друго. Да излезем горе, на покрива, на високо. Шесте кризисни центъра трябва да отворят врати в началото на 2017 година. За новините на Нова, Николай Василковски.